бебе, вече има гадже, момчета. Имам гадже от една седмица, не се знае до кога обаче. Сериозни са нещата. Моника, ме ми стана мъчно за това момиче. Защото виждам травми, които тя не е излекувала. Да, зависи какво да кажем. Интересно ми е как ще се развие образа нататък, що ми играе с инфлуенсерите. Значи инфлуенсър Монаби. Георги Янев, не съм му любимка, аз не знам дали знаете. Що? Той не ме хареса. Здравейте на всички, как сте? Здравейте на всички! Хай! Здравейте на нашите зрители! Ние се намираме на Хидропарк Вятрените мелници. Може би не ви е познато това студио, но това е нашето известно, изнесено студио. Да, това е за първи път в историята на нашия подкаст, да сме извън нашето студио. Е, много ви е хубаво тук. И за първи път Ивка Бейбе on the phone тук ще бъде с нас. Много ти благодарим. Ще си първият изобщо гост в такава външна обстановка. Аз ли съм първата, Веро? Абсолютно. Сериозно ли? Да. Е, момчета, много ви благодаря. Аз винаги така с много голяма усмивка приемам вашите покани, защото ми е много приятно вашата компания. Абе, три пъти ни отказа. Стига сега. Не е вярно. Миналия път вие казахте, че времето не е добре, не е подходящо. Три пъти ви отказах, защото просто бях на друго място. Да, на по-хубаво. Не. Няма си как да не ме захапаш за нещо, Павка. Точно. О, има подготвен съм. За кое говориш, че Ивка Бейбе вече има гадже ли? Ивка Бейбе вече има гадже, момчета. Имам гадже от една седмица, не се знае до кога. Сериозни са нещата. Това вече отиваме към сватба, Павка, ще кажеш колко парички да си подготвя. Това е втората най-дълга връзка. Това ми е третата, всъщност. Да, нека да не бъркаме хората. Да, имам си гадже. Ще видим до кога. Не дай да. Ако ще купим. Или апартамент, или сватба. Едно или едното от двете, да. Не може и двете. Не може. Ами да. Май апартамент, че е първо. Добре. И така, между другото, да кажа, че сега го решихме, между другото. Решихме да подарим двоен билет тук за Вятърните мелници. Първи линк в описанието ще има giveaway в Instagram, ние сме го пуснали. Така, че, някой ще дойде, ще се забавлява с гадже, с мама, с тати. Абсолютно, с братовчене. И имаме още един giveaway, за който може да кажем малко по-късно. Да, да. Много giveaway днес. Не така. Ма вие, защото заради мене и сте дашни. Да. Кажи какво искаш. Аз какво искам? Да сте щастливи да направите поне още 1 000 000 сабскрайбери тази година. Хайде и ти така. Благодаря. Те са еднакви. Платили са ми 55 лева да го кажа. Ще дойда в подкаст. Без ДДС. Това искам. Добре. Ще дойда. Да. На Бейби Стола ще видим Павел Колев. Така, как ще му отиват облачата толкова него? Добре, Ивке, да почнем с къща на инфлуенсерите. Все пак затова сме се събрали. Гледаш ли? Или си от тия, дето, аз само моя сезон си гледам, другите няма да ги гледам. Не е вярно, много ви се радвам. Гледах, между другото, до пети епизод, почти всичко. Много ми харесва, страхотно, раздвижено, замъка е просто, малко ме яча, не съм в този сезон, честно казвам. Да. Малко ме я, да, много ми харесва. Нищо да е, може да направим същия замък и то в... как се казва, този сезон, който ще е само най-най-добрите. All Stars. Ако ме поканите в All Stars, между другото искам да ви кажа, че и 100 пъти да ме каните, пак ще ви кажа да. Много ви беше хубаво. Да, това не трябваше да го кажеш, сега ще каним за абсолютно всичко. За без пари. Всичко. Естествено, че за без пари. Аз иначе... Да, ма то ти е готино. То ти беше готино, защото беше с Кумба, с Перси, с хора, които ти допадат. Ама ако беше, примерно, с... Този сезон са малко по-такива, усещаш ли ги? Усещам, че има доста раздвижване в така, настроенията и мисля, че този сезон определено е стратегически. Този сезон са нужни коалиции, иначе не биха могли да издържат. Ти щеш ли да издържиш в такава обстановка, защото ти беше твърд противник за тия задкулисните номерца? Ами честно казано, в нашия сезон просто нямаше нужда от коалиции, в този сезон има нужда от коалиции и те са явни, то се вижда. Това във вашия сезон просто се стана приятелска коалиция, което пак е силна коалиция. Това е най-силната коалиция. Не, моля ти се, те отказва, това не е коалиция. Не дейте да кажете тази дума за КПД. КПД не е коалиция. Да, ми за мен не е, ама вижте сега, приятелството между тях... Естествената приятелството е най-силна. Естествен подбор, бих казал аз. Но в този сезон има раздвижване и виждам, че особено Даниело, той играе много стратегически, много като лисичка е такъв, ходи наляво надясно, снобе, което е интересно. Като кого го приличаваш? Ние след малко ще питаме за всеки го по нещо. Не виждам прилика с някой от участниците в сезон 2. Даниел си е, той е друга бира.
Те с малко с Дидо го обличават. Не, не, Даниел играе по-различно. Даниел е много хитър, много комбинативен и е такъв тип човек, който по-скоро би се сприятелил с някакви хора, за да стигне до финал. Пък и той се оказа. Той иска да спечели. Той да. Влиза за да спечели. Той влиза с ясна позиция. Той не е казал да правя приятелства. Влизам да правя приятелства. Той каза, искам да спечеля. Ами ако ти беше в този сезон, в коя коалиция щеш да бъдеш? С кой щеш да играеш? Ами предполагам, че с Янков и с Валерия. Така го усещам. Не знам защо. Тя ще правите такива глупости за цигари. Ами, да, ми, те не знам. Много такъв... Там усещам енергията на едно по-различно ниво. Най-вероятно щях да играя с Янков и с Валерия. Тоест, Янков плюе в устата на Валера, Янков плюе в твоята уста, така ли? Еми, перфектно. Ти перфектно го описа. Ти ли приема тази мисия изобщо? Дай да... Ами, тази мисия, тя беше много интересна. Браво, между другото. Мисия е много силна дума. Да, беше мисия. Те го предложиха. Те, между другото, да. Предложиха 1 500 000 неща. Да. Ами, според мен, просто им се забавлява на хората. Те, в някакъв момент, когато си в социална изолация, почваш да... Че как отбегна въпроса? Да. Не казваш, ще приеме ли тази мисия или не? Ами, не знам в какво настроение бих била. Ако съм в лигово настроение, бих я приела 100%. А тази на Моника, където беше гола? Не, там не. Там със сигурност не бих. Ти постоянно и без това стоеш и аз се правиш. Аз без мисия си бях гола, но да седна на масата, да се храня гола, по-скоро не. Защото да, дори, примерно, да бяхте казали, даваме тери си колко WinBet коини, за да имате храна. Не. Не, не бих приела. Да си финалист. Примерно. Не. Да останеш до края. Голямата награда. Не, не. Да спечелиш. Еми, то се обезмисля цялата игра. Еми, да. Обезмисля се. Не, не. Не бих приела, защото това си е нещо. Сега аз мога да се събличам и да си говоря пред камерите, обаче за мисия не би го направила. Но не опреквам. Тя беше много... За мен, между другото, Моника има някакви проблеми вън и си проличаха и вътре. Надявам се сега да е по-добре. Но имаше нужда от внимание, мисля, че го получи. Вътре в къщата имаше много остри реакции на Антонио. Не знам. Аз, може би, ако бях вътре, щях да си помисля, че е мисия. И щях да си замълча. Но сама за себе си не бих казала да на подобен тип мисия. Да, ние много обсъждахме това. Даже си направихме един дебат Къщата Плюс. Не знам дали си го виждала. Не. И на това ще поканим, защото това е... Там задаваме някаква тема и хора защитават две гледни точки. Да. И така да и това го обсъждахме много. Между другото, виж, това е вятърното мече. Много е кефилите. Яко. Кефи ме. То ми подслушна в слушалката да кажем за другия giveaway днес. Да, той е на Coco Solis. Също линк в описанието. Хората могат да се включат в този giveaway и да спечелят супер приятни награди от Coco Solis. И естествено, ако пък не спечелят, могат да ползват нашия промокод InfoHouse10. Всякъде промокодове. Аз използвам Coco Solis, наистина, съвсем сериозно. И ги използвам от миналата година. Още, да. И сега се мажа, като ходя на почта, се мажа с Coco Solis. Имаш официална покана от Йоана от първи сезон за дебат за Къщата Плюс. Да, защото вие си имахте някакви такива... Имаше По-скоро... По-скоро бих отказала за Йоана. Защото тя си има мнение, аз не бих искала да го оспорвам. Не искаш да се защитаваш по някакъв за начин. За това да се защитавам. Аз имам достатъчно неща, които хората харесват, хората гледат. Има неща, които хората не харесват и не гледат. Няма смисъл, не се чувствам нападната от нея. Тя просто скоро се изразила мнението. Аз нямам какво да кажа там. Доста политически коректно. Да, да, Ивка винаги е била политически. Нямам какво да кажа. Гласувайте за Ивка. Ивка президент. Ивка на три морета. КПД ще издигнат, издигнат кандидатурата. Да, ще направя 2 работни и 5 почивни. Ето, обещано. Да, между другото, тук пак ще направим подкаст и той се очертава на 1 септември. Сниман, естествено. Кумбата и Перси ще са тогава. О, Митко страхотно. Няма да може, защото много зет има постоянно участие. Митко има супер нова песен. Пелин песента, да. Да, ами не само чух, аз участвам в клипа, малко. Аз пея, аз продуцирам, композирам, текста съм писал. Сегу му се разбира. Айде, нашата е страхотно парче. Митко, когато ми се обади преди един месец, вика, може да снимаш клипа. И аз викам, Митко, какви са тия въпроси? Много ясно. Не. Вижте, въпроси не. Да, Митко е страхотен. Перси и Кумбата няма да имат нужда от вас двамата, според мен. Мисля да ги оставим и да си тръгнем. Вие просто кажете, здравейте, промокодовете и чао. Да, да, ще ги оставим. Няма нужда. Да, да. Ние ще стоим тук до вятърното мече. Да. Как се казва, бе, Ицак? Вятърното мече. Вятърното мече. Много ми хареса. Дай му име, айде. Готино е. Ивчо. Ивчо. Ивчо, вятърното мече.
Ищо. Ищо, бейбе. И то стои тук на сцената постоянно, нали? Да, той има нужда от внимание. Винаги хората могат да дойдат тук в Хидропарк Вятърните мельници и да се запознаят с вятърното мече и Ивчо. Айде вече, кръстихме го. Простъпълник. Да. Я ми кажи, ние ходихме нещо за кафе, за кол и къде ходихме, до туалетна ли ходихме и ти каза, много по-различно от миналата година. Много по-надградено. Кажи ми, защо аз те питах? Усеща се градацията и във вас като водещ. Искам да ви поздравя. Много по-професионално се справяте. Не, има вече... Чакай ние да я поздравим за диви и красиви. Браво, Ивка! Браво, Ивка! Благодаря! Не слушай Илана за тия неща, дето говори. Ами, случва се такива неща. Не, искам да кажа, че като цяло качеството, това, което пускате, е много по-високо от миналата година. Всяка година се усеща, че се надскачате. Надявам се и до година да се надскочите, въпреки че Павката колко пари изхарчи сега покрай сватбата. Най-вероятно сезон 4 ще бъде на палатка. Ама, чай сега, качеството, аз като кажеш, качеството е много технически по-голямо. Технически, камерите са ни същите, микрофоните са ни същите. Да, даже имаме много е пропуски в заснемането, защото виждам, понякога да... Но монтажът е по-добър. Да, е. Монтажът определено е по-добър. Няма, синхроните са доста по-добре взети. Хората са много подбрани и са подбрани по този начин, че те да имат конфликт. А реално в една такава игра, психологическа, трябва хората да имат конфликт помежду си. Не знам какво сте правили на кастинга, но... Бубето да, много помагаш. Ето да, е. Усеща се определено, че има човек, който е малко или много психолог. Не говоря сега дали е завършил или не, но се усеща, че има интересен подбор на участници тази година. Който е твой фаворит? Моя фаворит определено е Валерия и Янков. Много ми харесват и двамата. Виждам една чистота в тях. Определено личи си, че ще има конфликт. Защото видях Янков, когато снимаше Моника, Валерия се ревнува. Ема, то тя май го направи да, толкова не, не, не. За камерите. Валерия се ревнува. Определено, аз също бих изревнувала в такава ситуация. Янков е... А чакай, ти не си ревнива. Аз не съм, но би ми станало, би ми станало неприятно. Наистина. Ви сте от два дена заедно и то само закачки някакви. Ами, да, ама когато един мъж каже, аз имам интерес към теб или го показва, а Янков видимо показва това нещо към Валерия, той би се концентрирал само в нея, пък да ми снима друга гола жена. Моля. Мале, ти ще мариш има. Моля. Не, ще се начупи и ще отиде в другата сте. Да. Да. Предстои да разберем. Връзка стане да. Толкова колкото си е. Да. Еми, добре. След малко пак повтарям, че ще говорим за всеки го по нещо. Там ще си кажеш мнението за абсолютно всички. Дори да не се сещаш за някой, ние ще ти помагаме. Благодаря. И не търсим лошо мнение. Не, защото не, много не. Хора казват, няма нищо лошо какво да кажа за него. Ние не, не искаме то не лошо. Е въпросът до лошо. Аз мога да, като, гледайки отстрани, мога да кажа в коя групичка би била. Защото това е нормално в такъв тип реалити формат да се разделяме на групички. Да. То е... А защо го съдат хората от това? То реално това се случва в живота. Като се замислиш. Ние дори от 1 до 12 клас, дори да сме само в един клас, ние не сме заедно. Ние не сме единни. Имаме общи интереси. Различните хора имат общи интереси. Не е нормално хората да разсъдят това нещо. Аз и ти, примерно, можем да си говорим за технически характеристики на камерата. Си цака, мога да се лигава. И може би си цака ще ми е по-приятно. Примерно. Не, всеки примерно, избира цака. Всеки дава такива примери. Не знам, що примерно само казах. Това. Да, добре. Това беше просто пример. Аз за това при малко и на въпроса ви отговорих, че с Валерия Янков би ми било забавно. Аз и търся такива хора. Аз ще предсакам коалиционно. Да, знам. Да, ти си такъв. Подъл. Ти си лисица. Да. Ти си пирамида. Аз ще да забия нож в гърба. Да, сигурна съм. Ами да, а като говорим за забиване на нож в гръб, мислиш ли, че тая година... То е ясно, де, че ти го каза, че е по-стратегически, но колко по се е надградил това коалиционното тия битки, които ги водят словесни и задколисни? Играта е много по-сериозна тази година. Изключително по-сериозна е. Те са си влязли, според мен, част от тях са си влязли с идеята да бъдат в коалиция. И тази година стратегическата игра и чисто психологическата игра е на много по-различно ниво. В нашия сезон ние се забавлявахме. Те просто са си влязли с някаква цел и такъв е сезон, такъв е формата сега. Пък и знаейки вече, че могат да говорят, защото, примерно, аз влизайки вкъща, аз не знаех, че можем да говорим. Не, че ако знаеш чак, защото аз съм балама. И не си в коалиция. Не, аз просто съм неадекватна. Но
те знаят, че могат да се настройват, да си влизат в коалиции, да играят стратегически и си го правят. И затова тази година играта е много по-интересна от към зрителска гледна точка. На теб щеш ли ти интересно е така, ако нали, се събират някакви групички и правят и ти направиш ответен удар, да се събираш и ти, да играете играта. Не, то ще ще да стане естествено. Да мишкуваш малко. Да мишкувам, сигурно ще ще да стане естествено. Защото ако някакви хора се събират срещу нас, ние естествено ще отвърнем на удара. Ти не можеш да си обърнеш и другата буза, ти не си Исус Христос. Да, между другото, този подкаст. Предполагам, че ще е качен след номинациите да. И след изгонения. Да. Oh, а това са първите номинации ще бъдат. Да, да. Да, това ще е интересно. Това е кулминацията на всички тия разговори. Между другото, последните два епизода имаше само разговори за номинации. Да, аз съм сигурна, че на номинациите някой ще прецака другия. 100%. Кой? Янко? Ами не знам. А, не, някой. Някой 100% ще прецака другия, защото в последния момент може и да се случи нещо в аглите, че да се обърне тенджерата. Да. Еми хората са видели вчера или онзи ден. Така предполагам, защото мисля, че няма да го качим утре. Да. Така че да, хората знаят и знаят... Много повече от хората, които са тука, но пък ще се разбере. Да, затова ми е някакво такова странно. Да. Не мога да кажеш точно. Не мога да кажа, пък да, много искам да ти кажа. Много ми е интересно кой ще надиграе. Айде, кажи ти според теб кой ще отпадне сега на номинациите. Кой ще отпадне? И защо? Ами, виждам малко, че към Венета и Антонио имат едни определени чувства. Какви? Личи си малко, че ги държат настрани. Що? Поне като страничен наблюдател, това виждам от към монтажа. Ами, Венета по принцип е по-различен човек. Тя е много експресивна, но дълбоко в себе си е интровертна и много ранима. И хората като цяло в къщата, които сте подбрали този сезон, не са свикнали на такава експресивност, според мен. И тя има различна. А пък различните винаги на първите номинации горят. Да. Добре, само да не забравяме, че тя има 500 Win Bet Coins. Това е много важно. Да, но казвам, че реално мисля, че ще бъде номинирана Венета. Да, те коментираха, че нали, могат нея да стрелят. Това е при тях, аз като гледам епизода и постоянно, кой ще стреляме, ще стреляме, ще стреляме, ще стреляме, ще стреляме. Това само е думата това... на сезона, май, да, стреляме. Кой ще стреляме. Да. Кой ще стреляме. И те намекнаха, че е възможно по нея да стрелят, защото нали, има тези коинси да я отслабят. Хората вече знаят, нали, да. Кой е отстрелян, но сега на тебе ще ти кажа, кои са много застрашени. Mm-hmm. От последния епизод, който беше четвъртък. Веси, Жоро и Дани са застрашени, Алекса, Кико и Янков. Mm-hmm. Това са застрашените. Кико които... също може би ще бъде стрелян и той. Стрелян. Може би ще бъде стрелян, да. Стрелят Кико им е интересен и Кико е добър играч. Доста силен, добър играч. Да. Силен. Комбинативен, притежава доста качества, играе стратегически и мисля, че чисто като човек е много интересен. Лично на мен ми е интересен. Кикоманяк. Кикоманяк, да. Той може, той е се-развит талант. Много, адаптивен. Сигурно абсолютно всичко може по-малко. Адаптивен е. Да. Много адаптивен и е директен, което в такъв тип формат е много важно да си директен, защото хората го оценяват. Както и навънка, така и вътре. Някой виждам, да. Че се сърдят вътре. Да. Но виж какво. Нормално е. Ама директен, тук има малко директен си до толкова да не засегнеш някой да вземе да те гласува, да те стреля. Ема естествено, ти си пазиш газа. Да. Сега то не може да... Не си баш до края директен. Да. Като в живота, примерно. Да. Ами не, той в живота на момент ти се пазиш. Паза се. Да, твоя подкаст се, да. Се паза. Ние това така и не го изговорихме чак толкова сериозно. Ти беше захапала, Дидо, че в живота... така в училище, като дойдат да говорят за гърба ти, какво имаше предвид реално? Защото в живота и също, като вече си играе, напомня, наистина. Като си играе игра, примерно мафия, ти трябва да убиеш някой, трябва да го прецакаш. В случая не беше мафия. В случая все едно да играеш Sims така? И да правиш коалиции, а не да си в GTA. Разбираш ли, в момента не, сезона да, на GTA... Sims пак има дет не се харесва. В момента сезона GTA и има нужда от това. Все едно... Даже не знам какво да сравня. Ти не си против играта, просто мислиш, че не е била за този не сезон. Не беше в този сезон. Да, защото е много такъв приятелски и забавен. Ама Игри на волята също има стратегии. Да. Там ако нямаш стратегия, ти си аут на първата седмица. Абсолютно, за какво? Да. А пък сега, как да ви кажа, но
да отидеш в някакъв приют с малки кученца и да играеш стратегически с тях. То беше и такава ситуацията там. Еми, нали. Кое беше най-голямото куче? Куче. Ама в къщ мисъл куче го казвам. Ти кажи. Защото, нали... В игрите. Кой беше най-добър в игрите? Не, защото, нали, ако са кученца, кое е най-голямото кученце? Кумбата. Кумбата. А какво мислиш за имената? Инфлуенсери и простолюдие? Това е много добро. Много ми харесва. Вие сте опитали да ги вкарате в конфликт още с... Не. Да. А, в никакъв случай. Не, не. Много е разделящо. Разделя и водей. Добре. Кой ще ги владее, ние ли? Вие. Вие. То няма се опитаме как да ги завладеем. Много хора биха се обидели на простолюдие. Що? Ти би ли се обидила? Не. Аз даже бих си влязла с простолюдие, защото пък по този начин ти доказваш на себе си, че егото ти го оставаш пред вратата, влизайки в този тип формат. Но много от хората вътре, които са инфлуенсери, биха се обидели на простолюдие. Аз съм на това мнение. Yes, yes, yes. Да, според мен е Антонио всъщност какъв е? Той е инфлуенсър. Той се обижда според мен и на думата инфлуенсър, защото видях един пост във Фейсбук, че аз не съм инфлуенсър, аз съм певец. Да, не, ама ти, бъдейки певец, ти си и инфлуенсър. Да. Както актьорите са и инфлуенсъри, както и примерно вие като водещи сте и инфлуенсъри. Инфлуенсър не е лоша дума. Простолюдие също не е лоша дума. Но мисля, че ако Антонио беше влязъл като простолюдие, щеше да се разсърди. Сигурно щеше да му стане гадно. Да, не знам колко време щеше да го държи, но да, щеше да му е. Според мен щеше да се разсърди, без да искам да го убия. Антонио се е такъв. Той си е иначе готин, но може би се засегнал на категоризацията простолюдие. Да, реално ние пробвахме с това разделение да видим дали наистина ще се разделят и те си се разделиха. Еми, нормално. Още в началото такива почнаха коалициите да са си по отбори. Нормално е да се разделят и всяко. Идеята на това, че инфлуенсъра едва ли не е над простолюдието, всъщност проби. При вас проби. Успя. Да. Да, защото аз бях видяла, мисля, че на едната битка, докато простолюдието бяха на битка, тази с дърветата, където заобикаляха, инфлуенсърите се отделиха и котцето веднага, ама тука сега... Кой е най-силен от тях? Да, те тогава Даниел ги събра и каза, ние ще си играем нашия отбор, те ще си играят техния. Да, да, и това тук е... Ама то е... Това беше втори ден, трети ден. Трети ден, да. Представяш ли? Смятай. Да. Нямам търпение да видя. В вашия сезон на пети ден започнаха тези неща. Аз видях на 18-ти, се усетих споко. На 18-тия. Да. Добре. И да продължаваме с за всеки го по нещо. Ние така или иначе казахме горе-долу за някой по нещо. Обаче да чуем цялостно, ето Кико, ти каза, защото за него почна за това. Кико е, той от простолюдието, виждам, че е доста добронамерен, комбинативен, обаче играе му се играта, веднага оглежда се, вижда на къде е духа вятъра, ще видя до края. В косите му. Да, до... Той отказа да се пострижи, мисля, че го питахме за колко кон се пострижи и той отказа. Имаше някаква такава мисия. Има човек с характер. Да. Това, той си личи, може че... да се е подстригал, не знаем. Той е доста тежък характер, не мисля, че ще се подстрижи. Тежък да, защото сега на сторитата е с дълга коса, надали му е порасъл. Не, не съм гледал сторитата, ама такъв тип човек е, че той по-скоро го интересува да си играе играта и на него да му е комфортно и добре. Не мисля, че би излязъл извън комфортната си зона той. Определено. Добре, Валерия. Валерия е момиче, което знае как се печелят битки. Какви битки? Емоционални. Добре, да, това е важно. Да, за битките мисля, че е силна от към математика. Да, да. Мисля, че е добра на математика, защото тя е завършила такова училище. Валерия е също опърничева. А има ли разлика между Валерия Фергена и Валерия при нас? Да. Каква? Защото мисля, че Янков тук ще й се яви слабост. Поне така изглежда. А там? Там нямаше слабости. А тя, понеже имаше малко бив между нея и Веси, до даже голям бив се получи, защото Веси нещо се беше оплашила от това как приятеля ще реагира отвън на нещата, които се случват вътре, на една шега, безобидна шега, може би е обидна явно, щом тя се засегнала. Това беше шегата, пропомнете. Тя седеше до Янков. Да, Веси стоеше до Янков и Валерия, ти стоиш до него, харесваш ли го, да. Нещо такова. И Вес каза, ма чакай, аз не си имам приятел. И Валерия каза, и паркираните коли ги блъскат. Ага, да. Да, да, и също на... разбираме и Веси, защото тя не знае как ще бъде показано това нещо, дали
ние като продуценти ще кажем, ме сега ви... Поздравление на Булката! Браво, Булка! Поздравление! Айде! Да, тук вятърните мелници... 100 години да не ти замерят. 100 години да. Ти до мене беше. Съжаляваме, да. Извинявай. Да. И тя си има нейното право, защото не знае как ще излезе това и приятеля ѝ може да реагира по някакъв начин. Вижте, аз разбирам, че вече те не са заедно. Така всеки или иначе... мъж реагира различно на подобен тип ситуации. Да. Ами, честито тогава. Всеки мъж би реагирал различно. Сега, примерно, ако мъжа ѝ е наясно, че тя влиза в формат и вътре какво се случва, формата може да бъде изопачено, въпреки че аз това, което съм виждала, вие не монтирате. Да, ма ние не може да изопачим сядане един до друг и да стане някаква не, нещо. Не, не може да го монтирате това. Не може да монтирате... Сериал, близки, да. О, Джибрие. Да, както и да е. Тя не може да изиграе химия. Да. В смисъл да. Такъв и вие не може да го монтирате, каквато и музика да сложите. Наистина. Въпросът, добре, че ти искам... много е хидно, се сме. Не може... В смисъл такъв, че тя трябва да е наясно, че това и е работата, влизайки вътре. Да, да. Аз искам да я защитя с това, че явно този човек, с когото е била, е толкова токсичен, че тя си е представила, че той нещо ще й направи като проблем и затова така е ако реагирала. Ако аз имам гадже да и седна в формат до друг мъж и гаджето ми отвън изревнува, няма да имам гадже повече. Да, еми 100%. Така е станало и при нея, очевидно. Еми правилен избор тогава, да. Защото не можеш... Аз тръгнах от това, че те имаха някаква свада, биф. Виж, Валерия е много... Да. Тя е все пак на 22 години, нали така? 22-23. Тя е много голяма лафаджик. Какво значи лафаджик? Еми означава, че говори, да, неща, които си е кефят, тя вярва в тях и това, тя не го е казвала с някакъв умисъл. Да. Сигурна съм. Не го е казвала с цел да бъдат... Просто Веси го прие така. Просто Веси го е приемал по някакъв друг начин, защото виждам, че Веси е малко пък по-закрита, по-интровертна, но пък има различни хора, цветен свят. Няма как. Да. Ами ще говорим ли малко за Валерия и за Янков? Да. Какво става там според тебе? Според мен има искри. Вижда се, че има искри. Аз виждам все по-често коментари кумата Ивка от Алиекспрес. Вие нямахте искри. Вие сте имали искри. Да. Вие след това имахте. Ще дойде кумбата, ще каже. Ще си каже. И какво? Той ли ти Валери... кажеш от една седмица? Валерия и Янков... Кумба, бе! Не е кумбата. Валерия и Янков мислят, че си имат откровенно влюбване в къщата. О, вау! Да. Мисля, това че е силна дума. Влюбване. Еми, личи си едно човека, когато се харесат и когато се влюбят, те виждате ли, че постоянно търсят контакт един с друг. Сядат заедно да хапват, спят заедно. Нали, това са неща, които аз сега, примерно, ако не съм влюбена в някой мъж, ми няма да легна до него. Да, ама на синхрон пък казаха, че всичко това е приятелско. Поне ми... Валерия го каза категорично. Още не знаят. Янков му е малко по-такова. Те още не знаят. Ама такива отношения горе-долу с Гушка на Испане имат и Дани и Вики. Да. Даже две вечери подред. Да. Вече. Да. Ами, може да има двойна. Добре, дай да продължим за Янков първо. Да. Какво мислиш за него, за неговата игра? Много е различен от кумбата. Много хора го сравняват, но Янков е малко по... малко по-голям кибритлия. Така ми се струва. Какво значи това? Че пали малко по-бързо. Т.е. има характер. Кумбата е лекичък, кумбата мекичък. Кумбата такъв... също има характер, но Янков е по-защитаващ се човек. Аха. Определено. Виждаме разлика. Янков е доста силен играч на битките. Ще има ли момент, в който Янков избухне? Да. Да се запали? 100%. Сигурен съм, че ще бъде... ще има скандал Янков с някой, не знам с кой, но може би с някой мъж. Най-вероятно с някой мъж ще има скандал вътре в къщата. Може да се сбият с Валерия? Ами не. Не. Едва ли би ударил жена Янков? Не бе. Добре, да. Добре, да се сборят. Айде. Да се сборят. Може би ще имат някои... Вижте сега, когато хора имат някакви любовни взаимоотношения, неизбежно да не стигнат до някакви скандали. Ясно. Добре. Спас. Спасчо е на 17 години, високото момче с къдра коса. Сетих се. Сетих се. Да, Спас, сетих се. То е още дете.
Виждам, че е много наивен, много се опитва да, да се... Нали знаете, като бяхме по-малки, как искаме да си играем с по-големите? Да. Това го той виждам няма и избор, него. Той няма избор. Той просто няма избор. Малки, но имаше най-добрата шега на свалките, която беше, може да ми подпишеш декларацията, школна дискотека, да. Най-добра шега, според мен. Много интересно чувство за хумор има. Интересно ми е дали няма да изгори. Що? Ами, защото е най-малък. Възможно е. Ти не беше ли най-малка в нашия сезон? Не, Нори беше. А, да. Нори беше. Тя беше най-ниска. Да, да е... най-висока бях. Тя е най-ниска от всичките сезони. Да, така е. И бъдещите. Да, това е голямо нещо. Искам само да кажа, че аз съм единствената, която не е номинирана. Верно? Да. И още някой имаше. Нямаш нито един глас. Нямам нито един. И Ева, и Ева нямаше. И Ева. Да. Еми, как само победители. Някой беше. Ама Ева спечели, да. Някой беше стрелял една... по теб. Нито една номинация няма. Да, бе, имаш. Нямам. Имаш една. О, това ще трябва да го проверят хората. Проверете го, нямам нито една номинация. Нашия статистик да провери. Да, колеги! Кой от всичките гласове, кой най-много и кой най-малко гласове има? Вчера видяхме яко масово гласове за някой, ама няма да ти спойвам кой. Добре. Кой има най-много гласове? Даниел. Що? А, не, не те питам. А, кой ще има най-много... Питаш ме? Не те питам, аз защото стана вчера и да не ти изгорвам просто. Добре. А, това за Спас ще изгори. Според мен Спас, може би, страната на играта ще изгори. Интересно. Да. Добре, Мария. Ти познаваш ли Мария? Мария. Тя от простолюдието. Не, инфуенсър е. Това го изрежете. Няма, ще го оставим. Ние не монтираме в нашите подкасти. Ай, стига, бе! Еми, човек, това е подкаст, Мария, това е лайф. Мария, какво занимаваш? Мария от Survivor Русата, която караше джета. О, тя тая пиче. Която блъсна Ставрис с джета. Да, тя го блъсна. Та е опасна. Така ли определяш? Та е опасна. Ми пиче е. Много е красива. Красива жена, определено знае как да си взема това, което иска. Ами, да. Мисля, че малко е влязла на почивка в къщата. И тя така мисли. Да. Мисля, че се е влязла. Си почина, да се разпира, се наеде и малко се позабавлява. Еми, да тя излезе. По принцип, в което и друго реалити, освен това, в което е била в Survivor, където и да отиде, се ще е на почивка. Да. Еми, след Survivor всичко е почивка, според мен. То се едно да отидеш на казарма и след това да отидеш някъде да си лежиш. Тя в момента сякаш не е в нито един лагер. Не мисля, че ще влезе в лагер. Така ли? Да. Да, но пък тя с Ставрев си е така. Mm-hmm. И... най-вероятно би играла с него, ама мисля, че малко си е... Тя е друга... Бира. И тя е друга, друга бира. Друга бира, да. Тя... Става за бира ми се шпилиц. Да, пивка бейбе. Пивка бейбе. Моята бира. Пивка бейбе. Пускам си бира, наистина. Верно? Да, пивка наистина? Бейбе. Да, наистина. И що не донесе? Еми, нямаме още, защо разработваме е техниката. Да си пусна ли аз пица, пицак? Пицака, да. Еми, да. И хората да ядат пици, да. Пицака и еми, пивка бейбе. Да. Добре. Еми, между другото би било страхотна колаборация. А кумбата какво ще има? Кюмби? Еми, ние с кумбата правим пивка бейбе. Камби. Камбите на кумбата. Така ли, верно? Семейен бизнес. О, добре. О, семейен бизнес. Много се радвам за вас, сладки сте. Коцито. Ти Коцито. Го познаваш? Да, познаваме се. Той е влизал във всички сезони без вашия, между другото. От трите... Първи сезон влезе да подстригва. Да, защото каза, Ивка е във втори сезон, няма да вляза. Няма да влизам там да подстригва. Той нямаше ами, Коцето... Той... Аз съм го виждала като жена един път. Той си виждала Дженифър, не си виждала Коцето. Дженифър, да. Бенедикшън. Дженифър, тя Бенедикшън. Е различен човек. Знам. Виждам, че е много... интересно настроен към играта. Не ще се пазиш да кажеш... Да, усещам. Ами не е мой тип човек. А, не го харесваш? Ами не, иначе не го харесвам. Не е мой тип човек. Малко ми е като Даниел. Такъв тип е. Хлъзгав. Ами хлъзгав, адаптивен, рибок. Човек, който със сигурност би ги изял с парцалите. Според мен си е влязъл за победата. Интересно. Да. Много хубаво, много хубаво. Добре, Алекса? Тя е от Перник. Да. Нали така? Да. Ами... Алекса. Чай, Алекса, да, аз знам, Алекса. Че е важно ударението на палмиче. Да. Алекса, тя вижда инфуенсъри, за мен тя си е влязла да си натрупа последователи. Тя е в простолюдие. Да, аз знам, но иска да си натрупа последователи. Само за това. Всеки иска. Да, ама то това е идеята на къща на инфуенсърите, по принцип. Да, ето не е ли? Човека, който най-много. Между другото, аз имам 65 000 нагоре.
Да. След къщата на инфлуенсерите наистина. Е, моля, моля. Да, благодаря. Е, моля, моля. Аз, навсякъде всеки го казва, нали, това. И ама аз и кумбата казвам, май, че... аз или той? Еми, да, ма кумбата преди това имаше 100, изтриха му акаунта и сега пак си има 100 и повече. Ама да. Това казвам, че вие сами си го направихте, после вие сами си го изградихте, бутате си. Използвахте вълната. Да, да, имаш вълната. Платформа. Да. Имаш поле за изява. На мнение съм, че след къщата на инфлуенсерите трябва да имаш разработена стратегия. Защото да. Аз имах такава. Да. Аз никога не съм го криела. Аз съм имала подготвени подкасти, които са били преди да вляза в къщата. Вие знаехте, аз ви бях споделила. Но мисля, че Алекс също си изиграе правилно картите сега след къщата. Такава изглежда. Комбинативна, интересна, но за мен тя не е влязла за победа, по-скоро да си натрупа популярност, върху която после да си прави неща, които на нея си окей, okay, и на неща, които я кефят. Ясно. Супер, не мисля, супер. Че би се разбрала с по-голямата част от хората вътре. А първия... Така изглежда. Що така мислиш? Така изглежда. Ама заради нея или заради хората? Заради нея си. Тежък характер. Тежък характер изглежда. Говоря за, само за това, което виждам. Аз да, не съм... Да. Никой няма да се обиди, освен те. Да. Те са... така. Да. Моника. А, да. Тя напусна. Моника. Ме ми стана мъчно за това, момиче. Защото виждам травми, които тя не е излекувала. Най-вероятно, ако бях вътре, щях да проведа някакъв разговор с нея, въпреки че не мога да избъда детски. Както всички нас, не? Но мисля, че страдал си детски травми. Не, аз нямам детски травми. Може би не знаете, момчета. Хората ли на терапевт? Я кажи една детска травма. Ми не. За какво да отида да разбера, че имам травма и да ми стане тъп? За какво да хода? Много добра лойка. Да, по-добре се усмихва. По-добре, да. Да, само така. Ами, мисля, че е нараняване. Тя си го и каза, после като водиха там разговори вънка в градината, че иска си внимание. То не е лошо, но го провокира по някакъв начин, по който... Ами ето да е, това е човек, извинявай, че прекъсна, това да. Е нещо, което ти каза по-рано, че тя влязва, за да си използва платформата, за да си не трупа. Да, ма не всичко на всяка цена. За нея може би тази цена не да. Е висока. Всеки човек има различен калкулатор на нещата. Виждам малко части от мен в нея. Аз в началото, когато стартирах с интервютата, бях, сега трябва ми направим 200 хиляди гледания и сме задавала въпроси, които рано натежават на обществото. Да, и по подкастите говориш такива по-провокативни да. Неща. Аз заради това не идвам. Да, защото знам. Аз съм много такъв. Защото да. Те е страх. Страх ме от нея. Да, не, да. Не ме е страх от нея. Страх ме от въпросите. Да. Защото да. Аз съм скучен човек и не знам какво ще ми. Трябва да кажеш, запазва си конституционното право на мълчание. Тя няма какво да кажа. Така, да. И всяка така беше при мен. Запазвам си правото на мълчание. Аз така ще говоря на всичките. Няма. Следващия въпрос. Как си? Запазвам си правото на мълчание. Да. Моника, да, иначе ми изглежда емоционално същество, което има нужда от обич и от любов. Тя си има приятел. Има си любов и обич. Да, дано да получава повече. Добре. Антонио. Каква си толкова? Ще те накара да трепериш. Да, перфектна. Интересен човек е той. Антонио го познавам много отдавна. Знаех, че ще бъде в къщата. Откъде знаеше? Той каза. Няма да кажа откъде знаех. Вие ми казахте. Да, вярно е. Вие ми казахте, да. Момчета. Верно, Антонио... ние винаги казваме всички всичко и после ще питаме. Да. Виждам едно малко момченце, което се защитава. В момента имаше една игра с кутиите. Да. Страхотна игра. Браво. Много добра игра. Какво му пише на неговата кутия? Припомнете ми. Бях гадже с мъж, спах с мъж. Да, беше? Да. Нещо такова. Заради това станах известен. Нещо да. Такова. На гърба на някой. Да. Нещо той такова. Си се жегна на това. Да. Определено се жегна. Той влезе ли за да излезе от този образ? Според мен е влезе за да си изчисти имиджа. Да. Това е нашето продаване, чисти имидж на всички хора. Ами, зависи как играеш вътре. Да. Зависи как си позиционираш образа и дали умееш да държиш маска над 2 седмици. Ама аз това оказвам на много хора. Ти умееш ли? Да. Ти си я държа постоянно. Да. Аз бях с маска. Затова предаването трябва да е по-дълго, за да може да им сваляме маската. Ако беше 2 месеца... Сваля долу маската! Що бе, ти какво се преструва? Аз си, нищо беше, гувам се. Бързам се на ицака. Ама... Аз казвам, че ако си лош човек, по принцип, и влезеш в предаването и правиш лоши неща, гадни, така ще излезеш. Да. И много хора се сърдат в мависти и ми покажи само лошите неща. Ма какво значи лошите? Ти като си го направил? Да. По принцип маските се усещат от повечето хора, обаче... Вътре много се усещат. Вътре да. Брутално много се усещат маските. Антонио, за мен в момента още е с маска.
още не е показвал, защото той е доста мил и благ човек, но сега малко го се играе малко лошото момче, тежкарче. Той е израснал в такова семейство, което има нужда да бъде мъжкарчето, и страхотно семейство има Антонио, между другото. Но просто той е мъжко момче. На моменти е раним и съм сигурна, че по-нататък ще го покажа. Добре, според тебе, сега. Здравейте, 0877. Стигаме, имаш си гадже. Да, така е. Този сезон имаме така една идея, по-сложни и по-тежки битки. Определено. Контузията на Антонио ще му преши в следващата битка. Надявам се не, но се надявам, че той ще успее, защото той пък е биш спортист все пак. И ще успее да си покаже техниката. Да ти кажа, глезен му беше такъв. Да, ходихме да, да. За лед, за патерици, за на глезенка. Беше... Не беше добре. Дано да не му изиграе лоша роля. Добре. За Веси говорихме ли? Ми не. Веси. Малко говорихме, но не така изцяло, както е... Веси на колко беше? 21? Да, и тя е малките. Тя е бебче. Ма те всичките са в... Този диапазон, да. Освен няколко. Вие вече застарящи не вкарвате. Няма нужда. Да. Ние сме на 30, какво ти кажа? Ами да, вие вече не то. Бита карта. Женени, някой. Добре, Веси, какво да кажа за нея? Ми... Тя има ли детска травма? Нямам идея. Не си е проличала до момента. В момента тя е от най-хейтваните хора, заедно с Жоро. А тя какво направи? И Дани. Ами заради коалициите и тая игра, която си е игра. Те са си коалиция, Веси, Жоро, Дани и... Коцето и Вики. Коцето и Вики. Да. И най-силната коалиция. Хора. А, и Васето. А, и Васето. Да. Най-силната коалиция в къщата. В момента тя си се е прикрепила към тях. Но не, това не е проблема при нея, че хейтат? Е в коалиция. Ами защото е в отбора на простолито и е в коалиция с всички, които са в инфлуенсъри. О, тя игра е доста опасна игра. Ей, това е човек с топки, а? Да си от простолюдите и да играеш с инфлуенсърите. Но, може то по принцип инфлуенсърите... Валерия го прави това, защото тя е от инфлуенсъри, но да. Си играе, играе си, нали, с Янков. Янков. Да. Което дори да е приятелско, те пак си заедно, тя не няма е приятелско. Да доминира. То любовта добре, не пита и чак. Никой дори не да е любовно, те няма да... Не те е кралиците си хващали някой от простолюдите, така че никой не знаеш. Да, зависи какво да кажем. И интересно ми е как ще се развие образа нататък, щом играе с инфлуенсерите, значи инфлуенсър wannabe. Затова влиза. Предполагам. Не мога да гарантирам 100%. Добре. Ами, Жоро. Я ми го покажете, Жоро. Георги от Игри на волята. Аха, о, Янков. Янев. Да, че аз се Янков ми е в устата. Се Янков ти е в устата. Георги Янев... Валери ще сърди, ако Янков ти е в устата. Няма, ние сме се разбрали. Янев, той мисля, че доста обича предизвикателствата и е състезателен тип човек. Не съм му любимка аз, не знам дали знаете. Що? Но, не знаем. Нямам идея и аз. А, ти просто не харесваш хора. Не. Той не ме харесва. Той не ме харесва. Ами, аз когато водих там официалния подкаст на Игри на волята, беше изкоментирал някакви неща. Предполагам, защото не разбирам от играта. Ама, аз не съм и твърдяла, че разбирам от играта. Той за мен ще бъде на всяка цена в битките. Той ще се мята като Ахил. Ама, мишена ли е? Идвайки от такова предаване. Пета? Не, Мишена. Той малко мълчи, ми се струва. Да, ма хората знаят, че той идва от такова предаване. Знаят, че няма прави схеми. Той в момента гледа как са нещата и усеща на къде е духа вятъра. Все пак има опит от Игри да. На волята. Но ако можем да направим съпоставка, то е Томас. Защото да. Само от Игри на волята ли? Не. Защото и те така, те си мълчат в началото, защото в Игри на волята по-добре в началото да си във ъгъла и малко да гледаш как се случват нещата и след това вече да си гледаш в коалицията, която е силна. Е, той даже не го прави това, ми много, прекалено много говори, даже ги умиротворява, че Дани и Веси много говорят за тия неща и той, абе, не трябва много да говорим за това, това е главна врешка. Чупи пръсти малко. Да, на номинацията беше с качулката заведена надолу. Да. Вие видяхте вчера, но вие не. Не. Вие ще видите други ден. Да. Какво мислиш за Ставрев? Ставрев. Той... Той е секси. Усмихнато човече. Аз го познавам отвънка, между другото.
усмихнато човече, което не знам как ще успее да плува с тия акули там. Интересно ми е дали ще мога да се... Той не е ли да той акула? Той до предаване пълно с акули. Да. Акула е, но така бейби акулка черноморските, сладка. Малките акулки. Малката черноморската акула. Ще видим дали ще успее да еволюира. Покрай тях, покрай белите акули. Ами той сега е... Той не е в коалиция, открита. Той май седи стендбай малко. Да, чака. Чака, имаше, между другото, той също имаше разговори с Вики, с Веси, да влиза в тяхната коалиция и те разчитат на него за номинациите. Той малко в момента според мен опива почвата, което е правилна стратегия. Да. Аз също бих направила същото. Наистина. Бих по-скоро опивала почвата да видя кой къде е. Седеш на вънки и почваш да пипаш така градината. Пръст, да. Какво мислиш за Дани? Дани, на Весо Брахово. Ти кажа, че не го харесваш. Не, че не го харесвам. Имала съм комуникация с него. На Весо обратно. Да, то е. Не, така. Дани си игра. Аз ви казах и при малко. Дани е влязъл с ясната мисъл, че иска да спечели. Той не е казал, че иска да прави приятелство. Той си е вътре за спечели. Лисичка е, хитър е. Не ми допада неговия начин на поведение в къщата. Що? Не бих комуникирала в къщата с него. Мишлят ми е малко нагъждач. Какво значи? И ми нагажда се спрямо това кой какво. Тоест, но мислиш, пък... че сега е с неговата коалиция, ако бъде, че ако нещо се промени и го нарочат, веднага ще 100%. Отиде. 100%. Уха. Да. О, това е интересно. 100% ще отиде някъде. Той си е такъв, но той си вижда за това. Предполагам, че в живота не е такъв. Да, все пак да не забравяме, че това е игра. Къщата. Да. Не трябва да се съдят хората какво правят вътре. Има някакви паралели? Има един синдром, който е на повечето хора, когато влязат в реалити формати, после не излизат от тях. Не знам дали сте забелязали. Не. Да. Какво? Я го обясни. Ами, примерно, забелязвал съм някои хора от Игри на волята. Те говорят за техния сезон 10 години след това. Всички, буквално... Ами, и вие говорите. Ами, аз избягвам. В смисъл, такъв фото ще е станал, ще е станал. Квото е станал в Вегас, остава в Вегас. Ами, да. Избягвам, вика. Ама да, как беше твой сезон? О, не, по принцип, не, телевизионните реалити, защото там са по 3 месеца, изцяло живот ти променя и може би заради това е такова. При нас е по-леко, колкото и нали да... Еми аз познавам хора от нашия сезон, които не спира да говорят. Кой? Така че няма да кажа. Кажи да. Няма да кажа. Е, нали? Не си ми платил достатъчно, за да кажа. Колко пари искаш? Дидо. А, с Дидо не съм комуникирала след къща въобще. Е. Не съм. Имаме новина. Следвам го в Инстаграм. Се харесва с Дидо. Напротив. Дидо ми беше... То не го викнеш на подкаст. Само него не го викна. Дидо... Не е вярно. И Рон си не съм викнал. Чакай, кой друг не съм викнал? Само чак двамата. Не мина, че има не. Добре, чакай, аз ще кажа. Кой от милен сезон си говори за Перси. Постоянно? Перси. Перси много говори, да. Верно, много обичам, много говори. Партията на народа, КПД! Да. Аз съм забравила вече какво се е случвало в нашата къща. Какво мислиш за Цонев? Предприемачи? О, много ми хареса играта му, между другото. Много. Yeah. Играта му на... Индивидуалната. Математиката. Математиката. Той мисля, че пропусна едното число, да. Обаче. Върна се, но много спокоен, много уравновесен, тихичък, подреден. Мой тип мъж е. Да не би той да е от... Не, той си. Моите много нагаджа. Мой тип мъж е. Аз харесвам такива мъже. Той от Ловеч, нали? Какъв е? От Ловеч. А, да. Да, готина е. Аз чух Ковач. Викам Ковач. Аз не мога да говоря и сега още фъфля и не мога да фразирам добре. Да фразирам. Не, аз, защото тук има такова... Да, страничен шум. Да. Публика. Публиката скандира. Благодарим на публиката! Мерси, не пляските толкова силно. Да. Сега тук ще подложим... Платена публика. Да. Добре. Да. Вики. Вики, дай Виктория. Снимка. Дай снимка да видя. На пуп. На Дин Фрейзър, бившото гадже. Виктория Парванова. Дай снимка. Няма съсед. Снимка. Сега ще изкара. Има хора, които не добре, съм... Добре, кажи за Азов през това време. А, Азов? Да. О, ами той първите 3 епизода, аз не го чух този човек, бе. Що не говори, бе? Аз между другото гледах реакция, която прави той с някакво момиче и вика, казваше се реакция, се казваше някакво видео, но тук говоря. И коментираше, че няма нито една реплика. Ама
Никакво... Много е интересен Ажов. Да го викнем да запише някакви реплики. Да, е много интересен Ажов и ми е много забавен. Аха, окей, добре. Ажов е такъв тип играч, който със сигурност знае какво прави. Той е малко и по-голям от тях. И аз си му гледам видеята, аз съм малко сантиментална там, съм превързана към него. Той има голяма роля сега в коалиционните неща, защото... Виждам, да. Той издаде яко информация от единия лагер на другия. Защото той много си харесва Кико. Ето, а той защо не е предател? Защото, нали, да, играе. Защото предава своя отбор от инфлуенсери, защото харесва Кико. И той може да се счете за предател. Всички са предатели в този сезон. Много интересно. Но пък е интересно. Аз от пак казах от... не ми е фаворит, но ми харесва как... като цяло ми харесва като личност. Бих си комуникирала с него във къща, защото ми е забавен, готин ми е, интелигентен ми е. Много е добричък. Добричък е. То му лечи в погледа, че... Абе, искрен човек е. Да. А той ще влиза в предаването? Да си дигне сабскрайбърите. Еми, не е ли? По принцип той тък му си... Дигна пак... Нека да ги дига. Още. Преди още. Нас, нали? Не. Има нужда. Има нужда. Всеки един ютубър има нужда от подобен тип опит и светлина върху него. Ивка Влокс. Ивка Влокс. Вики? Вики, дама, която има нужда да си покаже лицето. Защото като бившо гадже на Деян, мисля, че тази сянка на Деян ще преследва. И сега тук къщата на инфлуенсерите и момента, чак, в който... Чак пак сянка, просто са били заедно и са се разделили. Еми да, да, ама сеш си бившо гадже на Деян. А пък той, сега вече... Ти си имаш винаги все бивши гаджета. Еми да, да, ама те моите бивши гаджета не са в моята сянка. Не всички. Аха. Добре, и какво? Сега ще се покаже момичето. Нека да се покаже. Тя с какво се занимава? Мисля с YouTube. Travel Vlog. А, Travel Vlog. Да, йога. Тя като Тоджаров. Добре. Да, ами... Тоджаров казва, че това е нейния покемон. Заедно с Валерия. Това са неговите покемони. Покемони, да. Той така си моите обича. Покемони. Да, моите покемони. Да, ами надявам се да успее момичето. И остана Венета. Е, Венета. Венета. Само тя ли стана? А, не, ние говорихме за Венета. Че Венета е Сурана. Изключително. Тя също ми е фаворит. Много бих искала да стигна до финала. Наистина. Тя заслужава финал. Това му мисля заслужава повече хора да гледат, повече хора да я слушат. Но не е попаднала в правилния сезон. Що? Тя трябваше да си е при нас. Е, защото видите по-добри сезон. Еми, тя не е за този сезон. Там не знам дали ще се справи. Ще видим. Той при вас имаше... Такива... Нека да не говорим за нашия сезон, нека да говорим за сегашния. Тя просто там в момента са доста проветлива в момента. А пък тя не е такъв тип човек. Не мисля, че би се справила в подобен ти формат. И пак казвам. Сигурно се надявам да го направи. Има 500 win биткоинс. Да, но не биха спасили. И между другото, винаги Венета е на точното място в точното време и чува някой като комуникира. Късметлика е. Венета е целуната почелка. Или... Знае или къде и кога да стане. Не, късметлика. А, късметлика. Тя не може. В смисъл такъв, че имала съм много може, лична да, комуникация не. С нея. Въобще тя е много духовно известен човек, за да бъде там. Ама то ти може си духовно известен можеш... и пак да играеш едното добре играта. Не означава, да. Че липсва другото. Да. Но въпреки това Венета е много над тези неща. Не мисля, че е вълнуват, не мисля, че е интересно. Не мисля, че би се впуснала подобен тип нещо. Значи тя ще хвърчи скоро. Да ми да се надява, не. Този сезон ако изисква не е схвърчала да си... вчера, де. Ами не мисля. Мисля, че е до средата поне. До средата? Да. Добре. Казва си, да не се отметнеш. Мисля, че е до средата, ама на черно тото ли ще играем? Ти ще викаш ли на твоя подкаст нашите инфлуенсъри? Може би част от тях вече са били. А, как? На тях им е забранено да бъдат. Дали? Да. Еми ще се консултирам с вас. Ние говорихме кога да ги пуска и... Да, ние сме се консултирали. А, добре. Има предварителен договор, предбрачен. Предбрачен съм с вас. Какво мислиш за... Това грандиозно нещо, което ще е финала на къща на инфлуенсерите. Много се радвам наистина, момчета. И като цяло виждам, че нашите формати, защото и Диви и Красиви ще бъде с изнесен финал, виждам, че нашите формати все по-смело настъпват и не ни е страх да вземем големи зали като Арена Армец, като Зала 1. Да, и се това надявам... е много важно да го кажем. Извинявай, че това е Арена Армец, вече Арена София, а не тази, която е на Голодрома. Да, извинявам се. Арена София ще бъде... Да, те просто хората се бъркат. Да,
Това е наистина голямо нещо. И наистина много се радвам, че успяваме и стъпваме и правим YouTube още по-красиво, по-мащабно място. Заслужаваме да ни се случат такива неща. Нямам търпение да го гледам на живо. Ще дойдеш? Да. Ти нямаш покана. Еми ще ме поканите. А, ако не, ще купя билет. Да, бе, не, бе, има, всички участници от първия и втория сезон, естествено и от третия, ще присъстват на събитието. Ама и Рон си и Дидо. Да. Супер! Ще трябва да си говориш. Аз съм се виждал с Рон с това. Няма проблем. Еми да. Дай някакви прогнози за този сезон. Кой ще е финалист? Кой ще отпадне скоро? Колко финалист ти има? Ще разберем, но гледайки по предишните два сезона, че са по 4, има, предполагам, мисля, че пак можеш. Ще бъдат или 4, или 5. Добре, ако кажем, че са 4, има за мен Дани, Янков, Валерия и Ставрев. Оу. А що да. Само едно момиче? Защото са по-мъжки битките. Мъжки битки? По-са мъжки битките. Малко по-силови са, малко по... Но това е съобразено според килограмите. Да, аз те казвам, че е нечестно. Да. Просто казвам, че малко по-мъжки са нещата. А какво мислиш, че са по-малко момичета в сезона? Да. 8 на 11. 11 момчета, 8 момичета. И, нали, котсто. Това пак... Той и двете, той и Дженифър Беледичен. Пак има някакво значение според мен. Има ли сте някаква идея? Да, не, защото не сме намерили. Да. Да, има ли сте някаква идея, но не мога да разбера каква е. Предполагам, че... Добре, окей. Не бе, той имаше идея и аз казах, добре, какво както направите. И така, аз не знам. Има идея. Според мен жените малко повече интриги завъртат по принцип. Тоест, трябва да вкараме само жени. Я кажи за това, дето каза за... За кой каза, като си говорихме, че сме тръгнали да правим интригантско предаване? Какво беше? Някой в коментарите казал... Бях видяла и малко се бях разстроила, малко се бях позапалила, между другото, защото нали, едва ли не, вие сте провокирали Моника да се съвлече, което е така. Не. Чакай се. Провокирахме да има мисия 3 часа след като се съвлече. Така, добре. Бяха написали в коментарите, че вие не спазвате никакви морални граници, прекрачвате ги, а като направите примерно игра, която е по-събрана и малко по... Лежерна. Лежерна. Ами вие сте много скучни. Изберете си какво искате. Няма може бъдия. Едното или не може другото. Не може да балансирате постоянно. Хората искат шоу. Вие им го давате. Ние и това се опитваме да балансираме, защото за някои хора е много интересни като... коалиции, за други такива простоти и шоу. Всички хора като морални стожери. Не мога да разбера защо. Ами ето това шоу. Нима в Big Brother не е имало простоти? Имало е. Пак е различно. Това е просто шоу. Това беше тази песен. Да, ти ги знаеш песните. Аз ги знам, да. Ти си изпълнител. не съм. Ми добре, май това е. Няма какво. Отново да ви подсетим за двата giveaway-а долу в описанието. Отидете, вземете си награди. Имаш ли нещо да добавиш? Искаш ли нещо да се похвалиш? Какво става сега? Турне ли имате? Стендъп? Нещо? Какво гледах? Какво турне, бе? Нещо стендъп. Имахме с Дамяни Салпер, бяхме. Ама няма ли да направите едно турне? Ами, за сега да кажем, че нямаме дати. Надявам се да имаме такива. Беше страхотно. Искам да кажа на всички хора да гледат българския YouTube като цяло, защото е страхотно място. Виждам, че и вие и много други наши колеги правят страхотни неща. Браво! Какво друго да кажа? Ми гледайте, оценявайте ни. Ако трябва, напишете по един лош коментар, обаче ни гледайте. Нека да пишете коментари, това дига енгейджмента. Ми благодарим много на Ивка, благодарим на всички. И на вятърните мелници, страхотно. Абсолютно, така. Следващия подкаст тук, може би. С кого? Или направо да си го кажем, да. С Перси и Кумбата на 1 септември. Да ги цункате. Ще бъде стиман, кога ще бъде качен, друг въпрос. Да. Но вие може да дойдете тук и да си гледате на живо, да си задавате въпроси преди и след и да си снимаме. Айде, чао, много благодарим. Чао! До скоро!